Нека да видим как се приготвя. Добре дошли в нашия канал! Загрейте зехтина и задушете нарязания на купчета лук до златисто. Добавете чесъни подправки, след което гответе за кратко, за да се разгърнат ароматите. Разбъркайте нарязаните на купчета домати и разбъркайте всичко. Добавете 2 консерви на худ, отцеден и изплакнат. След това добавете 1 чаша зеленчуков бульон. Добавете пресен спанак и го оставете леко да се задуши в сместа. Завършете с малко лимонов сок за свеж, ярък вкус. Подправете с сол и черен пипер на вкус. Оставете да какри около 10 минути, докато всички вкусове се смесят. Харесайте, споделете и се абонирайте за още вкусни ястия!